Започваме на живо от Украйна с специалния пратеник на BTV Стоян Георгиев, който пътуваше до снощи из територията на страната. Сега разбирам, Стояне, че си се върнал отново в Киев. Как е при вас? Каква е атмосферата в Киев? Аз съм точно там, където започна всичко през 2013 година, на Майдана. Всеки пита дали в Украйна ще има война, а когато попитаме украинците, те казват, та ние сме във война от 8 години. И може би се прави. За тях някак цялата тази ситуация е истерия и всички, говорейки за Украйна, не могат дори да я разберат, защото първо те не усещат толкова сериозно непосредствена заплаха, а смятат, че има една перманентна и постоянна заплаха. Та именно тук започна всичко и да припомним на нашите зрители през 2013 година, когато украинците правят нещо, което наричат днешна дата своя революция. Тук десетки хора загубиха живота си и паметниците на тях са във всички кътчета на площади на улиците наоколо. Ако нашите герои, които ние възприемаме като такива, които се борят за независимост преди повече от 100 години са хора, на които не са наши съвременници, то за украинците паметниците на тяхната национална идентичност са на хора, които са родени, някои от тях и по-късно от нас самите. Добре, благодаря ти за този увод, защото ще се видим отново след малко. В студиото очакваме френската посланичка, която в момента Франция, освен председател на Европейския съюз, командва и частта за бързо реагиране на НАТО. Очакваме и включване от Москва, защото за зрителите ще е интересно да сравнят атмосферата в Киев и атмосферата в Москва.